Пет проекта ще финансира Младежка банка Видин днес в офиса на Сдружение Активно общество, което е координатор на Младежката банка за областта. Бяха подписани договорите с младежи, кандидатствали със свои проекти по този механизъм. Още по-радващото за нас е, че това са проекти на млади хора от цялата област, а не само от града. Също можем да се похвалим, че ние сме пионер в това, че за първи път в Видин има такава явна грантова схема, по която може да се финансират други хора, още повече младежи. Петте проекта са на обща стойност около 5000 лева. Финансирани са проекти не само на младежи от град Видин, но и на млади хора от Брегово и селата Иново и Майор Узумово. Проект, който нас като организация, която работим с млади хора, като организация, която насърчаваме доброволчеството, също така ни докосна. Той представлява механизъм, по който хората, които искат да доброволстват, да стигнат до организациите, които имат нужда от доброволци и обратното. Сред петте проекта се отличава с интерес този на Средно-общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методий в Брегово, като в реализацията на дейностите му ще участват основно ученици от училищния клуб Млади възрожденци. Решихме да се възползваме от тази финансова възможност и децата да преживеят, да го отиграят тези ритуали. Освен това сме ангажирали и професионалист, специалист, кинооператор, който ще обучава една част от децата, тъй като те са две групи. Общо взето момчетата проявиха по-голям интерес към усвояване на умения и способности да работят с съответния софтуер и да видят как става всъщност правенето на филм. Изпълнителите на петте одобрени проекта ще имат месец, за да ги изпълнят.